И така, здравейте в първия епизод на моят YouTube канал. С колко? Нашият. Първия епизод го слагам в чест на Brawl Stars. И така, мисля да започваме. Вземаме първата звезда. Моят епизод ще има главно гейминг видео на хорор игри, може би. Както и на такива като Brawl Stars, но може би повече на хорор. В описанието пише, че аз ще качвам повече видеа. Така че пригответе се за екшън. И за хорор игрите искам да имате по 5 чифта гащи. Резервни. На мен 10 ще ме трябват. Това аз не знам. Така, какво става тук? Имам фанк. Ето го скина. Така, всичко е окей. И да, имам втори акаунт. Това не ми е със сигурност първия. Ето ми го другия акаунт. Така, взимам пачките. Не. Токени. Това ми е другия акаунт, 25к. Бокуци ли има? Или да... Айде стига де! Не, нищо няма купя. Няма го купам. Не, искам Most Trophies. Така. Ари, уре. Махай се, Розен. Добре, почваме да дигаме Пайпера. Да, Пайпера. Дигам Пайпера на 30 левел, искам да я дигна. Ранг. Окей, сега какъв съм бот. Първа игра. Бота на света, братче. Ода, Кей, Семс, Бел. Оня да ви чуя за най-добрия. Аре бе? Ма защо ми така? Оп. Стига де. Бум! Окей. Искам ето тук да те видя. Махай се. Виж кой ти прати. Ей, то спрей остава за тебе. То спрей остава за тебе. Със сигурност. Зато и съм го сложил този спрей аз. Ей, той е. За някои мои любими герои. Така. Тихо! Деде! Дядо! С кой да играе или пък... Искам се развивам другия профил. Така... Да Ониджо! Кой ми се правиш неинтересен? Така, тук някакви намаления. Most Trophies, човек, искам. Добре, почвам тия с които са с 0 до 100. О, не, шегуваш ли са? Първата игра. Този акаунт. Ай. Та-на-на. Ей, Джин! Аз пак го нямам оня спрей. Ей, не ми ставри толкова, ако обичаш. Нека я обичаш. Не съм сигурен. Дали с това бот ще успея? Не. Трябвам си. Тран. Какво? Що ме стръгаш? Ще обичаш ли музика? Тран. Той ще му наби ли Джейми, че не помня. Пак ли ти? Ой!
Спокойно! Аз игра с ботки, добре. Бум! То спрей, човек. Много макив. Аз съм Джема и съм босъл на квартала. Аз съм Чичо Джем. По-велик от мен няма. О, не! Ако обичаш. Я гледай. Свиря ли хубаво? О, тръм се. Някакви кучи няма някъде, бе, брат. Не! Ти не му наби демидж. Да, ще победиш. Съжалявам, че игра с такъв прост герой. No shames. Този епизод ще е малко по-кратък и може би ще успеем да направим още една игра, примерно да ги бия с Роса. Да, с Роса. Мисля, че това е последната игра. Защото тук виждам едни 2 минутки, които никак не ми харесват. И всеки, който знае какви са тия минути, и на него не му харесват. Чао, чао! Човек, искам да успя да победя играта, така че мани ги тия пауъри. Отивам да се бия, за да не свърши времето, защото ако свърши времето преди да съм изключил епизода, няма да има записване. Няма да се изтрувало. Не. Еми, Найшко, убий ма, моля те, убий ма. По-бързо. Така. Нита следващия път, брат. Следващия път стана вече 3.20 в тагащи. Добре, това е първото видео от канала. Колектваме глупости. И така, искам мощен лайк да струшите екрана с този лайк. Мощен subscribe, пак да се струши екран. И така, коментари за играта, всичко, лайк, subscribe, всичко казах. И така, до следващото видео.